Здравейте на всички! Аз се казвам Валентин Иванов по прякор контрата. На 29 години съм и до тук в тая помия аз съм успял да оцелея, защото се поддържам физически и съм добре психически. Смятам, че младите има много какво да научат от мене. Като започне от там, че е много важно кога да кажеш благодаря на хората, които са ти помогнали. Аз искам да кажа благодаря на Бат Киро и на Бат Веско от Киро Брейка оригинала, YouTube канала, ще оставим връзка към него. Препоръчвам ги, правят жестоки видеа. Те ми помогнаха изключително много с последните си две видеа, за което аз съм безкрайно благодарен, пак да кажа. Те включиха в тяхно видео, в две от техните видеа, наши кратки клипчета от TikTok. Удариха ни рамо, много сериозно. И се чухме с тях. Бяха изключителни пичове. Разбрахме се, то ще се чуем допълнително де. Още не знаем точно кога. Но Бат Киро иска да се срещнем. Дори предложиха да дойдат в Шумен. Няма никакъв проблем. Ще го направят специално заради нас. Казаха ние да си изберем мястото в Шумен. Когато кажем, ще дойдат и ще заснемем видео за младите. Има още един човек, на който трябва да благодаря. Тая жена, която тя мисля, че е само в TikTok, казва се Христина Димова. Христи, много ти благодаря на тебе. Много пъти си ни споменала в твои лайфове. Дори се спомням сега, още като почвахме, защото ние почнахме долу-горе на едно с нея в TikTok. Тя мисля, че използваше саунда от едно от нашите видеа. Още когато, тя мисля, че тогава още имаше по-малко последователи от нас. Сега в момента има, мисля, че нещо над 15 000. Много напред дръпна и има защо. Така че, вижте Бат Киро, канала му, Киро Брейка оригинала. Има страница и в Patreon. Ще качим всичко в описанието. И Христина Димова в TikTok. Безкрайно благодарен съм им.